Здравейте, машинки! Продължаваме с нашата поредица чуждестранни мистерии и загадки. Ако все пак сте пропуснали някои от българските мистерии, може да ги видите горе в дясно, ще ви разкажем едно от най-добрите документирани паранормални събития, като те дори вдъхновяват филм на ужасите от 70-те години. Така че, останете с нас до края на епизода. Няма нищо по-страшно от филмите на ужасите, базирани на истински истории. Един от тях е ужасът Съществото от 1981 година, който разказва за мистериозна истинска история на Дорис Битър. Случайна среща в калифорнийска книжарница през 1974 година разкрива една от най-ужасяващите истории за свръхестествени същества, която сте чували някога. Неразрешеният случай е безпрецедентен в американската история. Факти от живота на Дорис и от синовете й са изложени за основа на филма Съществото. Дорис Битър е на работа в книжарницата, когато дочува случайен разговор между двама мъже. Те коментират къща, обитавана от духове. По-късно Дорис разбира, че това са паранормални изследователи, доктор Бари Таф и неговият сътрудник, Кери Гейнър. Те са втрещени от невероятния разказ на Дорис, която твърди, че е тромозена в дома си от невидими мъже. Първоначално изследователите подценяват историята на Дорис, особено когато тя разказва, че невидимите същества я изнасилват. Според доктор Таф е трудно доказуемо дали върху дамата е било осъществено сексуално посегателство от свръхестествени същества. Впоследствие обаче Дорис предоставя доказателства. Странно е как хора, които се занимават с свръхестествени неща, не могат да й повярват първоначално, като те по принципи трябва да са хората, които биха повярвали на точно такива странни случващи се неща около нас хората. Просто малко не върви точно те да ни повярват, пък амо ли в началото да се почудат дали да й помогнат. Битър се преместила в Калифорния заедно с родителите си, когато е била 10 годишна. Раното и детство не е документирано. Когато се запознава с Таф и Гейнър, животът ти се разпада. Тя има 4 деца, едно момиче и 3 момчета. За жалост е алкохоличка и има сериозни емоционални проблеми. Също така, според някои слухове, дори използвала дъската Уиджа. Отношенията с синовете и са сринати. Дорис не се разбира и с майка си. Скандали и драми Дорис има и с мъжете в живота си, с които не успява да създаде градивна връзка. От това, което разбрах за госпожата, с толкова много проблеми, нищо чудно, че е самичка и няма никой до себе си. Отговор за невротичния живот на Дорис Битър се появява едва когато тя разкрива, че в дома й нахлуват 3 лица, които я тормозят и бият, след което един от тях дори я изнасилва пред очите на децата й. Еха, чак да дори да изнасилват. Според мен тя е била на някакви доста силни наркотици. Но пък може и да има нещо наистина. А думите ѝ са потвърдени от най-големия син и от съседите. На 22 август 1974 година доктор Таф и Гейнър пристигат дома на Питър на Брадок Драйв. Малката спредната къща и дворчето изглеждали напълно нормални. Вътре обаче нещата били коренно различни. Още с влизането от вратата доктор Таф и сътрудникът му се оказали насред хаос и мизерия. Из дома се търкарали мръсни съдове, букуци, пълна мивка, прах, плесен и мръсотия, докъдето ти стига погледа. По принцип, дома, в който отглеждаш децата си, да бъде по такъв начин занемарен, говори доста лошо за теб. Било очевидно, че Дорис не се справя в ролята на майка и домакиня, а децата са оставени на произвола на съдбата. Най-силно впечатление на доктор Таф направило поведението на Дорис, която молила за помощ, а в същото време била крайно неотзивчива. Без нейната помощ обаче разследванията нямало как да продължат. Скоро обаче отношението на Битър започнало да се променя. Тя сама позвонила на доктор Таф в офиса му, споделяйки, че нещата стават ужасяващи. Ситуацията излизала от контрол и трябва спешна помощ. В продължение на няколко месеца, двамата изследователи на паранормалното записали всички твърдения на Дорис и семейството й, които съобщили за 4 случая в дома им. Всички те били съпроводени от паранормални явления.
един от случаите цялото семейство твърди, че се появил възрастен, привидно безобиден човек. Той идва в дома им толкова често, че децата започнали да го наричат господин Кой. Семейството дори вярвало, че този образ е духа на наскоро починалия дядо. Ако всички видения в дома на Дорис Битър бяха толкова спокойни, животът им би бил много по-лесен. Другите проявления на паранормалното в къщата по-скоро попадат в графата на ужасите. Изследователите описват къщата като буквално заразен от мистерията. Чували се странни звуци, усещала се отвратителна миризма, а предметите били хвърлени наоколо от невидими сили. Относно миризмата, те хората си казаха, че още в първия път, като са влезнали в къщата, са усетили неистова миризма. Така че не мисля, че това е било от духовете. Най-тревожното в случая на Дорис Битър било не това, че имало духове в къщата, а че по-скоро един конкретен от тях я е засилвал пред всички. Тогава доктор Таф разбира, че къщата е обитавана от нещо дяволско, което атакува физически цялото семейство. Добре, че не е посегнал и на малките деца, че тогава не знам колко извъртена ще стане тази история. По думите на Дорис, три агресивни фигури на мъже влизат в дома и нападат цялото и семейство. Изглежда обаче мишената на трите същества е най-вече Дорис, която е обект на жестоки посегателства. Децата са и били хвърлени из цялата стая от невидима сила. Дорис е държана от две същества, които са дребни на ръст. Третото, най-голямото същество, изнасилило Дорис. Колкото и да не е за вярване, има свидетели на атаките. Дорис показала редица синини и наранявания по бедрата си, характерни за жертви на сексуални посегателства. Тя описала как невидима сила я хващала, зашлевяла и блъскала в стената. Тъй като изследването се задълбочавало, доктор Таф решил да организира група от над 30 човека, които да помогнат в изследването на паранормалните явления. Бил ангажирал професионални фотографи и оператори, които пристигнали в дома на Дорис, за да документират случая. Екипът се настанил в спалнята на жената и зачакал. След като минало известно време и нищо не се случило, доктор Таф предложил на Дорис да започне да крещи и ругае невидимите същества. Това до някъде е добра идея, но от друга страна пък, ако наистина съществуват, може да ги беси до неизвестна степен. Внезапно пред очите на всички силеникова мъгла започнала да изпълва стаята и висока фигура започнала да се образува от парата. Очевидците описват фигурата като човешко тяло, много мускулесто, без никакви крайници, като ръце или крака. В този момент доктор Таф припада от страх. Дори аз да съм на негово място, сигурно юдра ще получа, така че макар че в момента не ме е страх, примерно да ходя да снимам клипчета в горите за духове, самодиви и така нататък, ако наистина видя нещо такова, не знам как ще реагирам. Не е очудващо, че когато започна преглеждането на записите и снимките, много малко можело да се види ясно, което е характерно за паранормални явления, които рядко успяват да бъдат документирани. Единствената интересна снимка е една, на която Дорис стои в леглото си, а над нея под форма на арка се извива светлина. Светлината няма как да е произведена от лампите в стаята, защото се намира във ъгъла точно зад главата на Дорис, а не отражение на стената. Освен това, прекъсва още във въздуха, когато не е достигнала ъглите на стаята. По време на разследването, доктор Таф установява, че паранормалните явления се появяват, когато в дома на Дорис слуша музика. По ирония на съдбата, големият ти син на Дорис слушал рок групи, в които се споменава името на дявола. В бележките му е отбелязано, че вследствие на това проявите на невидимата сила били най-агресивни. Доктор Таф отбелязвал, че явлението се проявявало само когато Дорис е пияна. В редките случаи, когато Дорис не пила, нямало паранормални случки в дома й. По принцип, който и да употреби алкохол или наркотици, в най-добрият случай може да ви се появи Каспар, а в най-лошият не искам да си представя. Изследователите заключили, че алкохолизмът и депресията отключват психокинетичната й енергия, която се освобождавала под формата на мистериозни явления. Оказало се, че Дорис имала талант да рисува, но не го развила заради проблемите си. Именно блокирането на дарбата й от алкохола се е появило под формата на метафизични явления, смята доктор Таф. Въпреки всички проблеми, Дорис Битър не спряла да се бори с демоните си, ментални и паранормални. А и може да има и други демони, за които да не знаем. Не е ясно дали след случаите тя е била подложена на лечение за алкохолизма и емоционалните проблеми, но нищо не можело да й помогне. Дорис се преместила заедно с децата си от Кулвър Сити в Тексас,
преди да се върне окончателно в Калифорния. В къщата, където доктор Таф и екипът му се срещнали със съществото, проявленията спрели с идването на новите собственици. Най-вероятно тук говорим наистина за Полтъргайст, който следва човека, където и да отиде. Според Брайан Харис, средният син на Дорис, който бил на 13 години по време на посещението на доктор Таф, Дорис Битър починала от белодробна недостатъчност през 1995 година. Официално, като причина за смъртта, са посочени проблеми с вътрешните органи. Но доктор Таф и много други изследователи на паранормални явления смятат, че е била измъчвана до смърт от злите създания. Но в същите това няма как да бъде записано в официален смъртен акт, нали, обладана, убита от зли демони. Много години по-късно, през 2009 година, групата Ghost Theory намира един от синовете на Дорис, Брайан Харис, за който по-рано ви споделихме, и го интервюира подробно. Брайан казва, че всички хора в къщата изпитали агресивността и порочността на това същество. То ги бутал, щипил ръцете и краката им, драскал ги, а веднъж дори свърлил Брайан към стената. 10 години след смъртта на Дорис Битър, един от най-известните режисьори Мартин Скорсезе дори казва, че това за него е един от най-зловещите филми, като го слага на четвърто място в топ класацията му. Според вас има ли доза истина в някои от тези неща, които ви споделихме, или всичко както другите истории, които сме ви разказали, са го направили заради медийната изява? Ще е много интересно да споделите вашето мнение отдолу в коментарите. Според мен тази история е малко по-истинска от другите, тъй като повече наблягат на случая с алкохолизма, с психическото състояние на жената, което е доста по-нормално да отключи тези неща, докато в повечето случаи тези явления изобщо ги няма като алкохолизъм. И тя е рисувала жената, можела е да рисува хубаво, а пък не го е практикувала и нормално да се случи нещо такова. Според мен, да допълня лично моето мнение, да, до някъде може да има наистина духове, не го отричам. За конкретно с тази ситуация не знам духове ли са, но има едно много голямо но, което Сафи каза. Лошото е, че в случая тя като е можела да рисува, не е намерила душник в рисуването, а е имала доста проблеми от това, което прочетахме. Така че лошото е, че много хора тръгват да си намират душника в алкохол или наркотиците, което, хора, не го правете, това е най-лошото, до което може да се стигне. Намерете си нещо друго като хоби, без значение, вългарство, фитнес, спорт, няма значение. Но бягайте далече от алкохола, тъй като призраците и демоните тогава ще са ви най-малкият проблем. Това беше от нас, машинки, надяваме се епизодът да ви е харесал, макар да беше малко по-различен от останалите, но имаше солидна доза паранормални явления. Така че, ако не сте гледали останалите ни епизоди, съветвам ви да го направите. Също така ще се радваме да дадете някоя тема за мистериозно видео, без значение от България или чуждестранно. И най-важното, ще сме много благодарни, ако ви харесва това, което правим, да се абонирате за канала ни, тъй като ни мотивирате още повече да продължаваме с видеята. И до нови срещи! Чао, чао!